Уважаеми сънародници, уважаеми граждани на Република България, днес в Старопрестолният град на тържествена сесия 44-то Народно събрание отдава почет и признание на делото на нашите предци, които преди 140 години на учредителното събрание положиха подписите си под Търновската конституция. С този акт 211 народни представители съградиха фундамента за развитието и просперитета на третата българска държава. Сред бащите учредители са видни възрожденци, книжовници, борци за свобода и църковна независимост, строители на съвременна България. С вижданията си за устройство на възстановената държава, тъй наречените консерватори Константин Стоилов, Димитър Греков, Тодор Икономов, Марко Балабанов и определените за либерали Петко Славейков, Петко Каравелов, Стефан Стамболов, Драган Цанков слагат началото на политическия дебат. Емоционален и ожесточен, но ползотворен и градивен. Носители на възрожденския дух, независимо от различията във визията за устройството на държавата, народните представители са обединени в стремежа си да постигнат една свята и жадувана цел. Да съградат модерна, независима и просперираща България. Те проявяват политическа воля и приемат не както предвижда Берлинския договор, органически устав, а конституция, за да е ясно, че българското княжество е свободно. В основния закон вписват държавния герб, държавния печат и българския триколор като израз на самочувствие и стремеж да градят равноправно с другите държава. Всички ние им дължим дълбока признателност за това, че гласуват конституция, която отговаря на интересите на българския народ. Тя като една от най-демократичните за времето си конституции осигурява условия за развитието и възхода на България и гарантира основни права и свободи за гражданите. Категорично забранява робството и съществуването на съсловия. Прокламира свобода на личността, задължително и безплатно основно образование. Свобода на словото, печата, събранията и сдруженията. Неприкосновена частна собственост и всеобщо избирателно право за навършилите 21 години избиратели. Приетият в Търново основен закон регламентира държавното устройство и приема традиционното разделение на властите на законодателна, изпълнителна и съдебна. Залегналите в него принципи и ценности, неговият дух на демократичност и равноправие са живи и днес, като неотменна част и от съвременната българска конституция. Депутатите от учредителното събрание с чест и достоинство изпълняват своята историческа мисия и полагат устоите на българската държавност. С делата си те доказват, че са възрожденци, но и държавници. Благодарение на тяхната дейност, България получава възможност да се върне на картата на Европа като част от модерния, демократичен и цивилизован свят. Търновската конституция е основен закон на Третото българско царство повече от 68 години. Търновската конституция за времето на нейното действие се превръща в идеал за политическото и конституционно устройство на българската държава. Заложените в нея свободи на българските граждани са накърнявани, отменяни, но са просъществували не само на книга, а и като дух сред свободолюбивото българско гражданство. Политическите борби за възстановяването на Конституцията бележат едни от най-кризисните моменти на българския политически живот, довели до тежки изпитания за народа и национални катастрофи. Отмяната на основни конституционни принципи, какъвто е този за разделението на властите, е последвана от установяване на еднолични режими на управление. Не случайно годините на национално развитие и възход се свързват с времето, когато Конституцията действа в своя пълен обем. За наша гордост и национално достоинство, българският народ сам, без чужда помощ и по своя воля, осъществява съединението на Княжество България с Източна Румелия и провъзгласява независимостта на България, която за кратко време се превръща в една от най-силните и проспериращи държави на Балканите. Днес България е демократична държава, неразделна част от европейското и евроатлантическото семейство. Ние, народните избраници, като представители на българския народ,
Съзнаваме нашия дълг да продължаваме най-добрите традиции, завещани от творците на Търновската конституция. Бащите учредители ни оставиха солидно наследство, което през изминалите години е надграждано, но и пропилявано, ценено, но и пренебрегвано. Особено важен е техният пример за поставяне на националния надпартийния интерес в съдбовни за страната моменти. В тези случаи партийните знамена са свивани. Потискано е противопоставянето за сметка на съгласието в името на общественото благо. Честването на 140-та годишнина от учредителното събрание и приемането на Търновската конституция е подходящ повод да се обърнем към историята, като извор на идеи, мъдрост и поуки. Неопровержими са историческите свидетелства, които показват, че когато политиците се чувстват част от народа, когато всички сме били единни и обединени от общ национален идеал, поставили сме си ясни цели и сме разчитали на собствените си сили, сме постигали значителни успехи. Днес ние декларираме, че в трудното и динамично време, в което живеем, изпълнено с рискове и заплахи, ще работим за да оправдаем народното доверие и ще вложим сили за разработване на политики и качествени закони в интерес на народа и просперитета на страната. Ние помним думите на председателя на учредителното събрание екзарх Антим I. Слава Богу, свършихме делото, за което бяхме повикани. Можем да кажем, направихме закони от народа за народа. Поклон пред историческото дело на учредителите.